Дисертацията е клинико-патологични характеристики, преживяемост и прогноза при ранен плоскостоплястичен карцином на езика. Ранният плоскостоплястичен карцином на езика е най-често злокачествен тумор в устната кухина, като под ранен карцином най-често се разбират туморите в клиничен стадий Т1 и Т2 при клиничен ударен статус на шините възли лице. Ранният карцином на езика е с относително добра прогноза, като докладва за 5-годишна обща преживяемост между 71 и 89%, а специфичната преживяемост между 80 и 86%. Разглеждайки темата, проблемите, които се срещат, на първо място липсва общо приета дефиниция за това, кой тумор е ранен, като в повечето изследвания се включват едновременно в една група Т1 и Т2 туморите, въпреки че прогнозата между тях се различава значително. Въпреки относително добрата прогноза при ранните тумори на езика, при част от случаите се наблюдава агресивно поведение и висока смъртност, като между 13 и 35% попадат във високо рискова група. Липсва надежден метод за оперативно разграничаване на близко и високо рискови пациенти. В повечето от проучванията в литературата са базирани на старите ТНМ класификационни системи, ТНМ7 и по-стари, като резултатите от тях не са съпоставими помежду си. Съществуват неясноти в терапевтичния подход, например какво да бъде поведението към клинично негативния шейнинг басейн. Наблюдава се също така повишаване на честотата на карцином на езика сред групата на младите пациенти под 40.